Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е сряда, 6 ноември 2019 година. Днес гост в студиото е господин Христиан Митев. Здравейте, господин Митев. Здравейте, господин Иванов. Народен представител от Националния фронт за спасение на България, парламентарна група Обединение патриоти, заместник-председател на правната комисия на Народното събрание. И днес тази вечер с него ще си говорим по теми, свързани с законодателство, и особено, именно в качеството му на заместник-председател на правната комисия, съм го поканил по две теми, които стават все по-актуални напоследък. Първо ще поговорим малко за отговорността на държавата и общините за причинени от тях щети върху граждани, върху фирми, въобще при техни действия. И така, има такъв закон. Господин Митев ще ни обясни малко по-подробно за какво става дума. Колкото и да звучи на пръв поглед, това малко абстрактно, си мисля, че е доста важно, защото в крайна сметка не е един от нас съсипатели от действия. Сега държавата, като кажем, е много общо казано, но някой държавен или пък на някой общински служител, неправомерни действия, които са довели до някакви щети, материални или други, върху гражданина, върху фирмата. В такъв случай наистина е редно ние, като граждани, да можем да знаем своите права и да можем да получим някакви, казано най-общо, компенсация за това, че ни е нанесена щета. Това е едната тема, по която ще говорим. Съвсем накратичко, може би, ще говорим и за бюджета на съдебната власт, но всъщност не бюджета на съдебната власт, което всяка година, знаете, се увеличава. Винаги става повод за някакви спорове. Всички институции в държавата винаги искат повече пари. Институции и всякакви там инстанции, агенции, общини и прочее. Нормално е във всяка държава, така между другото, не мисля, че е само в България. Но това си мисля, господин Митев, само мимоходом да го отбележим. Да. И по-скоро да се спрем върху нещо друго важно. Нещо, за което много отдавна се говори и се спори в България. Всъщност, като казвам, много отдавна, още от 90-те години имаше такива спорове и дори опити да бъде променена съществуващата система в България. А система, много общо казано, какво имам предвид? По начина, по който беше приета Конституцията в началото на 90-те години, първите още година-две, след като избухна демокрацията, се оказа, че властите хубаво бяха разделени, както си е редно, на законодателна и парламентарна република, и тя би трябвало да е водещата, но законодателна, изпълнителна и съдебна власт. Но се оказа, че в стремежа си, дали само за това не знам, но стремежа си да бъде дадена независимост на съдебната власт, някак си не бяха прецизирани много добре взаимоотношенията вътре в самата съдебна власт и нещо повече отговорността на магистратите. Особено на висшите магистрати. Те наречените трима големи. На първо място, разбира се, тук говорим за прокуратурата, защото тя е иерархична структура. И мнозина обвиняват, че Конституцията е оставила малко сталинистки модел на устройство на прокуратурата. Но това, според мен, се отнася и за председателите на Върховният касационен съд и Върховният административен съд. Те наречените трима големи в съдебната власт. Та, ако нямате нищо против, да отделим малко повече време точно за това, отговорността на тримата големи в съдебната власт, за това в крайна сметка как и пред кого могат да отговарят, кой може да им търси отговорност за техни действия, особено за техни действия, които
могат да бъдат оценени като престъпление. Това е въпрос, който постоянно поражда напрежение. Дори има цели политически партии, които върху това си градят политическата идентичност. Сега не искам да давам оценка на тяхната политическа идентичност, която е нито лява, нито зелена, нито дясна, нито зелена, нито червена, нито синя. Но в това отношение те имат известно основание, според мнозина, не само граждани, но и юристи, външни наблюдатели, че в България наистина този въпрос не е добре решен и въпреки, че теоретично има някаква възможност да се търси отговорност, практиката показва, че няма така. И аз ще припомня тук случаи с едни предишни главни прокурори, ако си спомняте, даже имаше един случай от тогава, разбира се, законът беше променен, но имаше един случай, в който Висшия съдебен съвет поиска оставката на един предишен главен прокурор, Никола Филчев. Той не си я подаде и естествено нямаше сила тогава, която да го накара да се подаде. Един по-предишен пък, господин Татарчев, казваше над мен небе. И в един момент се оказа, че фигурата на главния прокурор, който и да е, той не говори за сегашни или за бъдещи, ако президента подпише сега указа, в един момент се оказва едва ли не най-трудно контролируемата личност в държавата. Дайте се вика, даже за президента има някакъв описан конституционен механизъм да му се дира отговорност, колкото и да е трудно, но за главния прокурор не. И така, това са темите, по които ще говорим, уважаеми зрители. Аз ще гледам да оставя малко минутки за въпроси на зрители с огромната молба по темите. Да не се изключваме и после да като се включите следващия път, първо да ви дума да бъде цензура. Не бе, има си тема на предаването. В това предаване, в сутрешния блок се обаждайте, можете да говорите по много теми. Тук, обаче, времето за зрители е малко, поради което молбата ми е наистина по темите. А те са свързани, както видяхте, първо с отговорността на държавата и общините за техни действия и второ, най-важното, със съдебната власт. Ами, господин Митев, приключих със свобода. Да започнем с закона за отговорността на държавата и общините. Темата изпишете, колеги. А заедно с темата изпишете и въпросът, който ще поставя в традиционната ни SMS-анкета тази вечер. И въпросът е, трябва ли да могат да бъдат разследвани председателите на ВКС Върховния касационен съд, ВАС Върховният административен съд и главният прокурор. Трябва ли да могат да бъдат разследвани според вас тези тримцата, въпреки че съдебната власт наистина е независима и би трябвало да бъде независима автономно от останалите две власти. Колегите ще изпишат въпроса малко на вашите екрани. Вие знаете как можете да отговорите, като изпратите SMS на кратък номер 1415. И започваме с господин Митев. Отговорността на държавата и общините. Каква е... Аз накратичко описах каква е идеята на този закон, но ще ви помоля при вас, вие малко по-подробно да обясните всъщност какви точно цели преследва и какви възможности дава един такъв закон на българските граждани. Значи, първо, може би трябва да започнем от там, че този закон е приет още далечната 1988 година, още по времето на действието на така наречената Живкова конституция. Така, и за времето си изключително напредничав. В сега действащата конституция от 91-а година имаме един основен принцип, ако не бъркам, мисля, че чели в член 7, че държавата отговаря за актове и действия, които са незаконосъобразни, които са причинили вреди на гражданите и на юридическите лица. Следвайки този конституционен основен принцип, законодателя в поредица от изменения е разбил уредбата на закона за отговорност на държавата и общините за вреди, като новия момент с последните изменения, които
днес бяха приети на второ четене в комисия по правни въпроси и следващата седмица трябва да бъдат приети от пленарна зала, е по отношение специално на вредите, причинени от действието на отменени или обявени за нищожни подзаконови нормативни актове. Тоест, това са наредби, правилници, приети от министерства, от други ведомства, от общински съвети, които са действали един определен период от време. След това са били оспорени по съдебен ред, отменени са, или са респективно като незаконосъобразни, или са обявени за нищожни. И в резултат на това, че гражданите и юридически лица са потърпели вреди от действието на тези подзаконови нормативни актове, те имат право да предявят иск за обезщетение към държавата, респективно към общината и по-специално към съответното министерство, ведомство или община, които са приели този незаконосъобразен и отменен или съответно обявен за нищожен подзаконов нормативен акт. Каква е разликата с съществувалото до сега положение? До сега също можеше да се иска отмяната на такъв акт, но вредите, които бяха настъпили по време на неговото действие, т.е. за един минал период, нямаше как и никой не компенсираше гражданите. Те трябваше да си водят отделни дела по закон за задълженията и договорите, да се опитват да доказват вреди, без да използват облекчения ред на закон за отговорност на държавата и общините за вреди. Какво се изразява облекчения ред? В ниския размер на държавна такса, който за физически лица е 10 лева, за юридически лица е 25 по памет цитирам в момента, докато гражданските дела, които могат да заведат гражданите и юридически лица, са вече в размер на там е процентно е определянето на процентно определението на таксата, 4% държавна такса от материалния интерес, в случая от обезщетението, което са претендирали от граждане и юридическото лице. Бих казал, революционна тази промяна. От доста години се коментира и се дискутира възможността, когато имаме отменена наредба, отменен правилник и от него са по време на действието му, преди отмяната са проистекли вреди, съответния граждан и юридическо лице да могат да получат обезщетение от този, който е приел тези незаконосъобразни подзаконови нормативни актове. А това е всъщност основната цел на законопроекта. Втората линия, втората посока, в която се правят изменения, това е вече реда за отговорност на държавата за вреди от нарушаване на правото на Европейския съюз. Предвиден е процесуалния ред, по който това се случва, исковете се разглеждат от съдилищата, по реда на административно-процесуалния кодекс, когато вредите са от правораздавателна дейност на правосъдна дейност на административни съдилища и Върховен административен съд, и по реда на гражданския процесуален кодекс, по реда на гражданския процес за всички останали случаи. Като освен това се предвижда, че в тези случаи имаме, и ако вредата е извършена от няколко субекта, имаме солидарна отговорност между тях. Това са двете, така как да кажа, базисни, основни промени в закон за отговорност на държавата, общините за вреди. През преходни заключителни разпоредби се подобряват и норми на административно-процесуалния кодекс, основно не добре работещи текстове след промяната през 2016 година, както и съответно се доразвива уредбата, свързана с исковите за обезщетения за вреди, причинени от достатъчно съществено нарушение на правото на Европейския съюз. Така, това е накратко. Накратичко. Накратко, да. Наистина, звучи, аз си давам сметка, така малко сухо и юридически и абстрактно. Но това, което казахте, е важно, защото много граждани ще могат да си търсят правата по един по-лесен, по-бърз, а и което е много важно, по-евтин ред. Това е така, и пак казвам, това за мен е, поне не само за мен, и за други колеги, това е революционна промяна, че ще може да търсим обезщетения за вреди, които са настъпили от действие преди отмяната, действието на акта, на правилника, на наредбата преди неговата отмяна. Примерно въвеждат ви
ред, в който вас задължават, за да се отворите магазин, че да изпълните определени изисквания. Оказва се обаче, че тези изисквания, които се въвеждат, са незаконосъобразни. Те противоречат на закона. Отменят се. Но вие до този момент, докато бъдат отменени, сте вложили сумата пари в това, ангажирали сте, примерно, хора, които да извършат съответната дейност. Т.е. претърпели сте някакви неблагоприятни последици, за да изпълните изискването на наредбата и да може да осъществявате своята дейност. Наредбата пада, понеже някой наредбата е обжалва или пък вие, така. Вие успълвате, примерно, тя бива отменена като незаконосъобразна и в този случай вие вече може да търсите и да искате отговорност на този, който е издал наредбата за вредите, които сте претърпели, докато е действала тази наредба. Защото до сега принципа беше, ми ще пиете една студена вода. Ами в общи линии, да. За съжаление е така. По-трудно, много по-трудно се доказва. Тук все пак този ред е специален ред по този закон. Не е общия ред на доказване на вредите по закон за задълженията и договорите. И както и вие споменахте, по-евтин е, което е немаловажно за българските граждани. Аз тук имам два въпроса. Първият ми въпрос, вие споменахте каква е предисторията. Проблемът е ясен от много години. Защо до сега не е било променено законодателството в тази посока? Ами защото има съпротива, имало съпротива до този момент от страна и на отделни министерства, и на общините, които не желаят да носят отговорност, когато със свои незаконосъобразни актове са нанесли вреди и щети на гражданите и бизнеса. И едва след като по съдебен път са били принудени да бъдат отменени техните актове или да ги променят, да променят тези актове, в тези случаи на практика до този момент всички са измъквали, грубо казано, безнаказано. Приема са нов нормативен акт или са променят, приемат са промени, но никой не реализира имуществена отговорност. На никой не се плаща обезщетение. Пак казвам, за да заведете граждански иск, трябва да платите 4% върху това, което претендирате. Ако сте претърпели вреди за 100 000 лева, съответно 4 000 лева трябва да дадете само държавна такса, без да изчисляваме адвокатските хонорари. И процеса на доказване на тези щети вече става много по-сложен по въпросния граждански ред. По-сложен е различно и производството съответно. Добре, ама сега като го казвате това нещо, сега ще мине, така ли? Ще се влезе в законодателство? Сега ще мине, беше прието днес на правна комисия и от тук нататък гражданите ще имат още един механизъм. Че политическите партии и голямата управляваща ГЕРБ, но и опозиционните, нали, там БСП, да кажем, са съгласни с... Като цяло, да. От Българската социалистическа партия бяха направили предложение за да бъде разширен още обхвата, като се включат и случаите на нарушаване на права, защитени от Конвенция за защита на правата на човека, основните свободи. Но в този случай какво се получава? Такъв модел има възпред в Италия. Това, което се случва в момента, италианските съдилища са блокирани от неоснователни, недопустими жалби и молби на гражданите, тъй като практически за всеки един текст от конвенцията всеки може да реши, че е засегнат, че е претърпял някакви вреди и да започне да води такива дела. Това са детайли, сигурно са важни, но това са детайли. Но иначе за това, което казах, ти има общо консенсус. Смятам, че има консенсус. Днеска беше изразен на комисия. Да се надяваме, че няма да има някакво преразглеждане на този въпрос до пленарна зала, както някой път се е случвало. Надявам се да остане в този вид. Този текст беше подкрепен и от Върховен административен съд. Имайте предвид, че се водят и дела в Европейския съд по правата на човека заради липсата на такава възможност да бъдат оспорвани. Тоест не да бъдат оспорвани, а да бъдат претендирани вреди от действието на такива подзаконови нормативни актове. Така че за мен този текст е изключително важен и съществен като допълнение на Закона за отговорност на държавата и общините за вреди. Възможност, която до този момент не съществуваше. Добре, ами да
Преминем тогава на другата тема. Темата, по която съм поставил и въпроса в нашата традиционна СМС-анкета. Гласувайте, уважаеми зрители. Трябва ли да могат да бъдат разследвани председателите на Върховния касационен съд, Върховния административен съд и главния прокурор е въпросът. Виждате как можете да отговорите, като изпратите СМС на кратък номер 1914 с текст да или не. По темата малко условно съм кръстил, кой може да контролира тримата големи в съдебната власт, но да започнем наистина по темата. Аз започнах с един увод, че в началото по начина, по който беше приета Конституцията и оттам нататък конституирана и конструирана съдебната власт, наистина може би част от великите депутати на Велико народно събрание, които приемаха тогава Конституцията, са имали идеята, че по този начин ще гарантират максимална степен независимостта на съдебната власт. Тогава това беше болен проблем. Точно в 90-та година, 91-та година и така нататък, нали, наистина от най-важните проблеми беше да се осигури независимост, защото до тогава всички прокурори, всички съдии бяха назначавани и кариерно издигани заради, т.е. с препоръката и одобрението не на някой друг, ами на партията държава. Българската комунистическа партия. Там без да си партиен член и без съответно да получиш препоръката, нямаше как да стане. Така че може би с добри намерения са го направили, но в крайна сметка се получи едно залитане малко в другата крайност до такава степен, че се оказа, че за редица техни действия, които някой път биха могли да бъдат приети и като престъпление, няма кой да разследва тримата големи. И от независимост на съдебната власт понякога се получава своеволничене на представители на съдебната власт. Така, това беше увода ми. Сега, отдавна се говори за това. Пак казвам, една от политическите си там, тая коалиция, извън парламентарен, дори го превърна в нещо като кредо, своя основна идея за съществуването си, една такава реформа, особено, що се отнася до прокуратурата. Те съда не искат да бъде по никакъв начин пипан на другите, но главният прокурор им е идея фикс, защото главният прокурор има огромна власт и наистина, въпреки че теоретично съществува някаква възможност да бъде разследван, на практика това е, айде да го кажа, почти неосъществимо. И така, да започнем, ако искате, все пак с няколко изречения за бюджета на съдебната власт. Аз, доколкото знам, би трябвало да е влязал вече в правната комисия, защото бюджетите вече мина републикански през министерски съвет и сега влиза в парламента различните бюджети. Големия бюджет, малките там социални, бюджета на съдебната власт. Няколко изречения само за бюджета на съдебната власт. Да не твърдят някой, че ги държим скъпите на магистрати без сгради, без оборудване и гладни горките. Значи, първо, може би трябва да кажем, че бюджет на съдебната власт е част от републиканския бюджет. Така, да. Даже той е член 2, член 1 са приходната разходната част. Веднага идва бюджет на съдебната власт. Тази година бюджетът е увеличен с 69 милиона лева. С 24,4 милиона лева е увеличен бюджет на Министерство на правосъдието. Разликата с предложението на Висшия съдебен съвет... Там имаше протеста на надзирателя, само да вметна, тези 24 милиона свързани ли са, да, до някъде с това? Тези 24,4 милиона са заложени от тези средства, които са необходими от една страна за назначаване на допълнителен щат на надзирателите в местата за лишаване от свобода, по-известни на широко поле като затворите, затворната администрация, служителите по охраната, които са там, както и за осигуряване на необходимото им униформено облекло. Така че в голяма степен, или поне в една значителна част, техните искания ще бъдат изпълнени чрез тези предложения за увеличаване бюджета на Министерство на правосъдието.
По отношение на бюджета на съдебната власт, другото, което трябва да кажем е, че разликата между предлаганото увеличение и предлагания размер на разходната част от Министерски съвет и тази, която предлага Висшият съдебен съвет, е в размер на 88 милиона лева, като от една страна се обосновават, пише съдебен съвет, че това са допълнителни средства, необходими за осигуряване на съдебни помощници, допълнителни щатове, съдебни служители, изпълнение на законови изисквания за въвеждане на електронно правосъдие и всъщност други дейности, които обаче няма да доведат до неосъществяване и неизпълнение на основната дейност на съдебната власт, извършването на правораздаване. Вярно, че ще работят в малко по-напрегнати, бих казал, условия, но в крайна сметка пък не бива да забравяме, че все пак бюджета ни остана също равнище, нито е намален, а се увеличава с нови 69 милиона лева. И това са възможности на този етап на държавата. Всяка година, мога да допълня, той вие го казахте, всяка година се разиграва в общо една и съща един и същи сюжет. Висшият съдебен съвет иска, разбира се, повече, за да могат да му дадат това, което реално му е необходимо. Винаги е недоволен, винаги обикновено се казва, че ще функционират при много затруднени финансови условия. Винаги пък от Министерството на финансите сите се уверяват, че това са максималните възможности на бюджета към този момент. Така че, както се казва, нищо ново под слънцето. И пак ще кажа, винаги пък опозицията в тези случаи изведнъж става някакъв така огромен защитник на съдебната власт и подкрепя становището на Висшия съдебен съвет, че парите са недостатъчно и са малко. Така че няма промяна и в този бюджет видяхме този сюжет, но аз смятам, че това е бюджет, който е реалистичен, изпълним и няма да затрудни функционирането на правораздавателните институции в България. Що се отнася до проекта за реализиране на отговорност и по-скоро модел за гарантиращ разследване срещу главния прокурор, председател на Върховния касационен и Върховния административен съд, трябва да кажем, че това е изискване по механизма за сътрудничество и проверка, и то от няколко години, а още преди това правилно отбелязахте, че се дискутира от доста по-дълго време в теорията и в магистратските, и в правните среди като цяло. Имаме изработен проект в Министерство на правосъдието. Този проект е предоставен на Венецианската комисия. Утре и в други ден Венецианската комисия ще направи среща и с министъра на правосъдието, и с Висшия съдебен съвет, с всички представители на всички парламентарни групи, за да се запознае с тяхното становище по този законопроект. Това, което аз мога да кажа, преди да представя основните идеи, че всъщност могат да се кажат, че положителни неща могат, разбира се, да бъдат правени и критики към проекта, но важното и основното е, че всъщност за първи път някой се осмелява и започва и предвижда такъв механизъм. До този момент само се говореше, че такъв механизъм е необходим, но нищо не се правеше по него. Сега вече имаме механизъм, който имаме поне проект за такъв механизъм, който, разбира се, след като бъде чуем становището и на Венецианската комисия, мине през съгласувателната процедура в Министерски съвет, ще бъде разглеждан и в българския парламент и, ако, разбира се, е необходимо, ще бъде усъвършенстван. Какво на практика предвижда този модел? Предвижда се, че ако е извършено умишлено престъпление от общ характер, разследването да започне след разрешение на пленума на Висшия съдебен съвет. Като такова предложение може да бъде направено от не по-малко от трима от членовете на съответната колегия от Висшия съдебен съвет, т.е. ако е извършено от главния прокурор, от прокурорската колегия, ако е извършено от председател на ВКС или на Върховния касационен или Върховния административен съд, от съдийската колегия. След това пленума на Висшия съдебен съвет с квалифицирано мнозинство от 2/3, т.е. 17 гласа, дава или съответно не дава разрешение за започване на наказателното производство.
Идеята на квалифицираното мнозинство е да се получат гаранция за правилност и безпристрастност на решението от една страна, и от друга страна съответно да бъдат съхранени и правата на лицата, също които ще бъде насочено това производство, и обществения интерес от друга страна. Решението на пленума на Висшия съдебен съвет ще подлежи на обжалване в 3-дневен срок от постановяването му пред състав на Върховния административен съд. Съдебният контрол е още една гаранция за това, че решението на ВСС, Висшия съдебен съвет, ще е правилно и законосъобразно и няма да се стигне до засягане на права на засегнатите лица от една страна, а от друга пък ще гарантира, че ще може да бъде реализирана, ако е необходимо, наказателната отговорност по отношение на така наречените трима големи в съдебната система. Действително, това, което казахте за главния прокурор, е в максимална степен вярно и е проблем към този момент. Прокуратурата наистина е силно иерархична структура, но не по-малко важно е такъв механизъм да съществува и за председатели на Върховен касационен съд и Върховен административен съд, тъй като те също могат да упражнят съответно влияние върху магистрати, които ще разследват извършени от тях евентуално умишлени престъпни деяния. Как? Как? Защото... Извинявам се. Да. Така. Прокуратурата е иерархична структура и там фактически висшестоящия прокурор има правото дори да се вика да или да смени екипа, или да изземе делото, да го възложи на някой друг, дори самия той да се вземе със съответното съдебно дело. Тоест разследване, не дело, е прокурорско. Докато при съда нещата не са точно така. Как би могъл да кажа на председател на Върховния касационен съд да влияе на... Докато ви задавам въпрос, си спомних един пример. Например, може да излезе с някаква странна публична декларация, в която призове съдиите от подниша иерархична стълбица да не моткат решаването по еди кое си дело, защото то е било с прост правен характер, набързичко да го решават. Припомням си волеизлиянията на високо уважаемия господин Лозан Панов, публичните му такива изяви във връзка с протеста на прокуратурата за предсрочното освобождаване на Джок Пол Фриман. И прокуратурата поиска всъщност това съдебно, то даже беше определение или беше вместо решение, както и да е, да не влизаме. Определение, да. Да. Да бъде отменено, защото според прокуратурата е взето незаконосъобразно, всъщност от състав, който е предубеден. И господин Панов пришпори съди от по-нисък ранг, по-бързо да са били произнесели. Сега, истината е, че той не може да ги накара да се произнесат по-бързо, ма пък от друга страна, кариерното израстване на съдиите не зависи ли в немалка степен от оценката, която им дават по-висшестоящите по ранг? Комисията по атестиране и конкурси, която е към Висшия съдебен съвет, разбира се, решението на съдийската колегия, нали, затова ги разделихме двете. Висшия съдебен съвет го разделихме на две колегии, за да може кариерното израстване на прокурорите да зависи от прокурория, на съдиите, от съдии. И това беше, нали, тъй като споменахте определени политически сили, същите политически сили, нали, които са се фиксирали върху личността на главния прокурор. То беше по тяхно предложение. Това не е предложение на някой друг. Точно тяхно предложение И беше реализирано през промените в Конституцията. Всъщност тяхно беше и предложението да... понеже сега голям шум се дигна около това, че кандидата за главен прокурор е единствен, но тяхно беше предложението да могат... ще получи повторение, предложение за кандидатура да могат да издигат
всъщност само прокурори от прокурорската колегия. Точно така. Това беше един вариант. Да. И другия вариант е... Да, има такава възможност. Министъра на правосъдието. Да. И сега големия РФ, аз не, въобще не, нямам идея да защитавам правителството и действието му, но голямото обвинение, ама защо правителството не издигна още една кандидатура алтернативна? Ами защото не е длъжно. Нали, най-малкото, нали, дори ама заради това. То не е длъжно, ама, но има тая възможност. Да, и като може. Видяха, че прокурорската колегия се обединила около една кандидатура, само и само за да има алтернатива, така е логиката им, така. Министър на правосъдието бил едва ли не длъжен да предложи друга кандидатура. И аз сега тук почвам да си представям какво щеше да се получи в двата варианта. Поправете ме, ако греша, юриста сте ви и вие се занимавате с тази материя. Но единият вариант е следния. Министър на правосъдието, няма значение как се казва, той чува тези тревожни гласове и каза, абе, от кумова срама, добре, хайде, издигаме там някой, Христиан Митев, примерно. Нали, да. Говорим чисто хипотетично. Да. Добре, да, ама както прокурорската, така и съдийската колегия, защото вече гласува целия Висш съдебен съвет, казват, извинайте, господин Митев, в тая област па няма опит, не става човек. Иначе много става за това и за това, но за това не става. Няма да гласуваме за него. Това е първият вариант. Отзивите са. Аха, те гадини предложиха нарочно човек, който няма да бъде избран. Добре, хайде да не е Христиан Митев, да е някой, нали, прокурор пак. При този резултат чака да кажат същото. Нали? Аха, те предложиха Мюре. Представете се обаче другия вариант. Издига се някаква друга кандидатура, която е добра и така нататък, и минава се едно второ гласуване, не се постига мнозинство. В крайна сметка, Висшия съдебен съвет се обединява около кандидатурата, която е предложена от правителството, министър на правосъдието. Вече виждам големите заглавия, виждам митингите, виждам писмата, които се пишат до всички европейски и неевропейски институции. Видяхте ли, те се назначиха главен прокурор. Ето угодие няма. Точно. А процедурата е тяхна. Точно. Абсолютно сте прав. Значи това, което гледаме като процедура в момента за избор на главен прокурор, е процедурата, така както е замислена и разписана от господин Христо Иванов и гласувана от мнозинството на ГЕРБ и Реформаторския блок в предходния мандат на Народното събрание. Между другото и вие го подкрепихте. Ние сме я подкрепили, да. Защото смятаме, че това е добра идея. Нали, наистина, нека прокурорите да се произнасят за кариерното израстване на прокурори, съдиите за съди. Това го възприехме като добра идея. Подкрепихме промените в Конституцията, в Закона за съдебната власт. Активно участвахме в дебатите тогава. И аз не мога да разбера, значи, когато не ни харесва някой кандидат, някоя личност, не ни харесва всяка кандидата за главен прокурор. Преди това, нали, предишният главен прокурор не ни харесва, ние сме против. Ами, ако беше назначен, мисля, че те издигнаха някакъв колега за, нали, алтернативна уж кандидатура. Не издигнаха. Ако беше, предложих. Те няма как, няма право да издигат. Те не предложиха, една друга организация предложи. Тя организация, която е известна с близостта между Видин и Белград и Цветан Василев. Не, приемаме, че предлагат някой, добре, предлагат някой, който, нали, ако беше избран, съм сигурен, че трябва да кажа, че няма по-добра и по-прозрачна и по-прекрасна и по-невероятна процедура. Само че, тъй като не е техен човек, нали, както пък друг техен поддръжник, който изпълнява една подобна песен за хората, тъй като не е техен човек и той е неудобен. Процедурата е опорочена, всички са лоши, нали, по веригата, Висшият съдебен съвет е лош, той не става за нищо. Президентът, нали, сега да внимава как ще се произнесе, защото, нали, и срещу него сигурно ще започнат, ако не се произнесе както трябва, критики. И така, няма принципни позиции. Има позиция срещу личността, което аз, честно казано, не го разбирам, не го възприемам. Да предположим, че господин Кирилов беше предложил кандидатура. Щеше да се случи точно това, което вие казахте. Тая кандидатура, ако беше избрана, щяха да кажат, ма как, ето, мракобесна фигура беше избрана за главен прокурор, свързана с управляваща партия. И съвсем разбираемо е защо в този случай министър на правосъдието предпочете да не влиза в този сценарий и в тази хипотеза. Защото действително винаги ще остава съмнението. Дори и този човек да е изключително
добър професионалист, с прекрасни качества, винаги над него ще тегне съмнението, ами след като политическата фигура, в случая представител на партия Хикс, днеска са ГЕРБ, ще е друга партия, ще управлява, след като той е предложен, той дали няма да изпълнява директивите на тази партия и съответно да повдига къде е основателно, къде не е основателно обвинение, след като стане главен прокурор. Така че в това отношение е разбираем позицията на министъра. Нямате ли дежавю? Тоест усещане за нещо видяно в тази ситуация. Аз като журналист, деца вика от кариерата, от старата генерация, имам лошия навик да помня. И сега, докато си говорихме тези работи, си спомних и написах нещо в търсачката на интернет и излязоха някакви неща. Защото получих усещането за нещо видяно, дежавю. И сега ще ви покажа. Веднага искам да кажа, че никакво намерение нямам да адвокатствам на сегашния кандидат за главен прокурор, нали, който беше избран от Висшия съдебен съвет с огромно мнозинство, но все още предстои още една процедура. Сега президента или ще издаде указ за встъпването му в длъжност, или няма да издаде указ за встъпването му в длъжност. Ако не издаде указ, какво следва по закон? Ако не издаде указ, ще бъде върната цялата процедура в Висшия съдебен съвет. Той отново ще трябва да гласува за избора на нов главен прокурор. И ако потвърди избора си с поне 17 гласа, в този случай президентът е длъжен да издаде указ за назначаването. Ако обаче не се събере за 102 трети, т.е. 17 гласа, ще трябва да започне процедурата от начало. Ако не събере необходимото мнозинство, ще трябва да започне отново процедурата. Спомнете си, тъй като нали, говорим сега за дежавю, аз също сещам за една друга процедура. Спомнете си избора на председател на Върховния административен съд от предходния състав на Висшия съдебен съвет. Тогава президента беше на позиция, че няма моралното право стария състав да избира нов председател на Върховния административен съд. Върна тогава избора на новия състав на Висшия съдебен съвет. Новия състав на Висшия съдебен съвет. Върна избора и новия състав обаче го потвърди. Новия състав го препотвърди и президента нямаше вече нали, друга възможност, освен да издаде. Добре, тогава звучеше логично наистина, като аргумент на президента. Тогава имаше аргументи, да. Сега ще бъде интересно. Очаква се в петък да стане ясно, ще бъде ли издаден този. Но защо ви казвам за дежавюто? Картинка от лаптопа, колега. Надявам се, че имаме. Така. 30 октомври 2019 година. Лозан Панов. Изборът на Иван Гешев е режисиран. Хубаво, добре. Сценаристите заслужават много висока оценка, изпълнителите много ниска, каза председателят на ВКС. Така. Видяхте, прочетохте, нали? Видяхте и датата. Това е октомври. Това се приказва отдавна, но това беше едно от последните му такива публични изказвания на господин Лозан Панов. Изборът е предрешен. И можем да проследим в кои медии се появява това. Медиите от кръга Капитал и медиите, които така гравитират около определена политическа сила, политическа коалиция и се изхранват с определен тип грантове, помощи от определени места. Отворено общество, предвид Америка за България и така нататък. Благодаря, колеги. Това е от сега, от тая година. Но ако продължим да следим нещата, ще видим други интересни неща. И сега медии от същия кръг. Хайде да се върнем малко назад. Картинка от лаптопа. 03.02.2015 година. Въпреки призивите да не го прави, Плевнелиев издаде указ за Панов. Това е президент. И тогава имаше призив към президента да не издава указа, забележете, назначаването на Лозан Панов. Защо ли? Ами защото Лозан Панов от същите тези медии, благодаря колеги, Лозан Панов от същите тези медии беше набеден, че е подставено лице,
на същата тази, тази група, която сега би трябвало, нали, обвинява, че поставила Иван Гешев. И ето ви самия вестник Капитал, флагмана на тая групировка. Какво означава изборът на Лозан Панов? Лобито на статукото вече държи и тримата големи в съдебната власт. 30 януари 2015 година. Мога да ви намеря и още публикации, всичките са от тая. Благодаря, колеги. Всичките са от тая група. Затова я говоря, че това е дежавю. Аз съм изключително благодарен, че ги показах тези, тези материали отпреди, защото, за съжаление, хората имат къса памет. Припознаха господин Лозан Панов по някое време. Неща. Да, тогава господин Лозан Панов беше олицетворение на злото. Той, за тези медии, за тази групичка. За тези медии, за тази група, за тези политици. В един момент обаче, когато господин Лозан Панов започна да повтаря техните тези, изведнъж той стана по-светъл от, от ангел. Изведнъж преднастъпи някакъв тотален генерален обрат. И както беше част от статуквото, и както беше олицетворение на злото, стана точно, точно обратното. Това е, това е лошото в, в тази политика, в този начин на, на, на убеждаване и на формиране на мнение, че липсват каквито и да е, няма принципи. Всичко се върти около определена личност. Значи тази личност на нас не е удобна, в този случай тя е добра. Тя не ни е удобна, тя не е от нашите, тя е лоша. Това е, за съжаление, при, и при част от, и при тези медии, и при гравитиращи около тях, или по-скоро медиите, които гравитират към съответни политически сили. И аз пак се връщам на, на, всъщност на процедурата. Ами това е процедурата, предложена от господин Христо Иванов. Това не е някаква друга процедура. Това не е процедура, измислена от, и предложена от, от, от някой друг. Така, нека да погледнем сега вече. Проблема е в хората. Резултатите, вижте, и за, резултатите от търсачката, просто за да илюстрирам на нашите зрители за какво става дума. Резултатите от търсачката, предизвестеният избор, хайде предизвестен ще го направя, избор на Лозан Панов, търсим. И така, излезе първо вестник дума, но тя препечатва. Всъщност е изказване на, от други медии на, на Христо Иванов. Избор на шеф на ВКСБ е предизвестен. Това е 2015 година. Веднага след нея излизат сегашните думи, думички, това е Христо Иванов за Лозан Панов. Сегашните думи на, на Лозан Панов за предизвестения избор на, на главен прокурор. Така, дневник от групата Капитал. Новия главен прокурор, избор с предизвестен край. Това е от 2019-та. Подчертавам, ето тук показвам, за да го видите. 2019-та година, чакайте да го увелича малко, за да се вижда по-ясно. Защото е много, много характерно. Ето го. Дневник 2019-та. Новия главен прокурор, избор с предизвестен. Оп! 2015-та. Христо Иванов. Изборът на председател на ВКС. Върховния касационен съд, съдия Лозан Панов, предизвестен. Всеки, който не е тяхна кандидатура на тази група, не е тясно обвързана с тях, изведнъж се превръща във враг. Господин Лозан Панов очевидно не беше някакъв, както те смятаха, слуга на мафията и прочее, и прочее. И го доказа после с действието, даже мина изцяло на, на, на тяхна страна. По, не знам по какви причини, той си, той си знае. Но просто в този момент не беше от техните. Вижте, не беше тяхно продължение. Точно това ви казвам. Това е грозното. Значи, ако тези хора излизаха от някакви принципни какъв позиции... Извода, какъв е извода според вас? Ми според мен извода е, че просто не трябва, не трябва по никакъв начин да им се вярва. А според мен извода е, че големият взор не е оздравяване на съдебната власт. И не, това, овладяване на съдебната власт да, е голямата и прекратяване на тези възможности там за злоупотреба с власт и прочее, и прочее. А те просто искат те да владеят съдебната власт. Точно така, да. Всъщност, те не са по-добри срещу тези процеси, явления и личности. От тези, срещу които се борят. Да. Няма по-малко зло тук. Ако, нали, така да съждаваме с тяхната терминология. Добре. Няма. И те не са алтернативата. Извода, за огромно съжаление. Извода е ваш по този въпрос. Аз, да, това е мое лично мнение. Аз заставам зад него. Мога да го защитя и да го аргументирам. Аз обаче също стигам до извода. Казах ти, мисля, че повече от... Аз също обаче стигам до извода, че битката не е за оздравяване, а за овладяване.
За съжаление, сте абсолютно прав. Аз затова и казах, добре, че абсолютно безпринципно това. А изпишете което... телефоните за връзка с наши зрители. Уважаеми зрители, много ви моля за въпроси по темата. А иначе, тези предложения със сигурност ще предизвикат големи спорове. Пак ще има най-вероятно и протести. Някой вероятно пак ще тръгне да блокира Орлов мост и прочее. Но ще има и статии, анализи от хора, които наистина сериозно се интересуват, сериозно искат да нещата да се подобрят. Смятате ли за възможно това нещо да бъде прието, дето се вика евентуалното стъпване на новия главен прокурор? Надявам се, но когато и да бъде прието, това ще е, пак казвам, стъпка в правилната посока. Не защото ще изпълним изисквания на механизъм на сътрудничество и подобно. А защото има проблем наистина. А защото има проблем, да. И защото това е добре за нашето право и за нашата правна система. Добре, зрител, добър вечер. Здравейте. Здравейте. Ами господин Иванов... Представете се, моля ви се обаче. Представете се. Ти си го избра, минахме на тема, го избраха. Какво има да коментирате? Всички приказки са излишни. Добре, да се бяхте представили обаче все пак, нали? От ти си го избра, минахме на те си го избраха. Интересен коментар, но аз пак казвам, тези правила, това не са правилата на Борисов, между другото. Нали, ако визира, защото... Това беше реплика в един запис, който се оказа, че уж после нали, не бил точен. Не бил... Далеч съм от идеята да защитавам Борисов. Така, и аз също съм далеч от идеята. Още повече, че всички сме свидетели как той се опитва да налага волята си, понякога прекачвайки редица граници и принципи на демократичната държава. Това е факт. Съгласен съм. Не споря за това. Казвам, че сегашните правила не са прети от Борисов, който е парадоксалното, разбирате ли? Да, бе, те са прети от Христо Иванов и неговите подръжници, да. Неговите хора. И между другото, както вие казахте, не са и толкова лоши, защото принципът е правилен. Не са и толкова лоши. Добре, не са и толкова още един зрител да включим. Добър вечер. Те бяха и препоръки на Венецианската комисия. Добър вечер. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Днеска се обаждах по една телевизия Евроком при Николай Колев и той ми каза, че съм платен. Да ви кажа, представете се, много ви се моля, тук... Христов от София. Да, господин Христов, говорете. Значи за 30 години не съм взел една стотинка от никоя партия. Сега, губят изборите всичките, пак ги печели ГЕРБ. Защо продължаваме да говорим, че ние спечелихме или другите загубиха? Защо не признаем резултатите? Защо казвате, че ГЕРБ печели и ще спечели винаги, докато не дойде някоя друга сила, ама няма да дойде Слави Трифонов и някой... Не знам дали няма да дойде Слави Трифонов. А не в себе, аз го харесвам. Харесвам и Валери Симеонов. Харесвам го и Валери Симеонов и му сказал 100 пъти по телевизията съм му се обаждал. И съм му казал, Валери Симеонов, дръжте се за ГЕРБ. Не се дръжте за другите, защото няма спечелите нищо. Не е като Волен Сидоров, който е златния пръст ли там, какъв беше, не знам. Просто, значи, трябва да направите коалиция с ГЕРБ, за да може да печелите за бъдеще и да управлявате България. Защото България се управлява с НФСБ и с ГЕРБ. Добре, благодаря ви. Ай, с ГЕРБ и с НФСБ. А не е обратното. Защото всеки вика, да, ама накрая кой управлява? Кой печели изборите? Кой спечели последните избори? Добре, благодаря ви за обаждането. Очевидно сте привърженик на ГЕРБ. Аз няма да ви обвинявам, че сте платен. Да, съм привърженик, да. Да, добре, благодаря ви много. Няма да ви обвинявам, че сте платен, както не бих обвинил и човек, който е привърженик, примерно на БСП да се обади или на която и да е друга партия. Това е вашето мнение. Аз пак, все пак да ви кажа, в момента има коалиционно управление, НФСБ е част от него. Нали, той е част от малката коалиция. Има една програма, която се изпълнява криво-ляво, там където не се изпълнява, възникват търкания, но общо взето като цяло са в коалиция. Сега и ГЕРБ ще се изхъбят, то вече и те избори, които пак спечелиха, факт е, показаха, че се изхъбяват. Но влизаме в друга тема и в друг разговор. За това не мислиш ще да... Али напред на времето да се отклоняваме в... Ще ми се да се говорим наистина за проблеми на съдебна система и за нейното оздравяване, каквато ни е темата. Защото тези проблеми ще останат независимо кое правителство дойде на власт. Дали ще е, както вие подозирате, пак ГЕРБ с нали, най-много гласове, дали ще бъдат други, няма значение. Проблемите ще ги има. И пак ще си блъскаме главите в стени. Какво при Орешарски ги нямаше ли? Или при Станишев ги нямаше? Или при Сакскобургоцки? Или при Костов? Костов, впрочем, се опита тогава да извади прокуратурата от съдебната власт. Само, че Конституционният съд го спря. А се опита именно поради тази причина.
Безконтролни действия на главния прокурор. Прав ли съм, господин Митрите? Вие сте по-младен, но спомнете си. Абсолютно, абсолютно сте прав. И то при много интересен момент отчетете, че тогава, доколкото помня, до един момент... Имаха и конституционно мнозинство даже. Имаха конституционно мнозинство. Господин Никола Филчев беше, доколкото се спомням, нали, подкрепен от тях. Имаше изведение. Заместник-министър на правосъдието. Беше заместник-министър на правосъдието. Господин Костов го предложи обаче, после. Господин Костов да. Се промени мнението на 180 градуса и изведнъж стана, нали, неудобен. Далеч съм от мисълта да защитавам господин Филчев. Просто припомням факти. Добре. И последен зрител с молба да бъде много кратък. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер, вие сте. Искам да кажа, че никога няма да има демокрация, понеже управляват 5 БКП-та и се върти така, че се БКП-та управлява. Ами, да излезем да гласуваме, да изберем други, бе, господине. Въпрос на гледна точка. Да, свършваме с зрителите. Да, виждам, че звъните, но нямаме време вече, буквално 30 секунди за финал. Господин Митев, зрителите, които се обадиха, част от тях, да... Отново избиха на тема управление, кое управлява. Наистина ли има така директна връзка между това, кой печели парламентарните избори и как функционира съдебната власт, според вас? И това да бъде финал. Може би в някаква степен все още го има, но след последните промени да ви кажа, че се отдалечаваме от този модел. И колкото, нали, да се опитват да насажат, че имало някаква... Да, има парламентарна квота в Висшия съдебен съвет, но... А той трябва да има, но това друга тема. То трябва да има, защото иначе ще станат съвсем... Ще се капсулират и ще стане страшно. Ще станат затворена на каста, който ще бъде лошо и за тях. Тези, които го искат, не си дават сметка какво може да се случи и какво ще се случи в България специално. Не, в България няма да има... Мисля, че няма да има добри последици. Все още има такива възможности и затова и трябва непрекъснато да се опитаме да усъвършенстваме законодателството. Този механизъм, който предлага Министерството на правосъдието, за мен е добре като проект, в който да стъпим, да водим дискусия. Нека да направим най-добрия механизъм. Аз не казвам, че това, което е предложил Данаил Кирилов, е, нали, единственото възможно. Това, нали, съвпада и с предложенията на Медицинската комисия, но, все пак. Но до голяма степен ще видим те първа. То е изпратено за становище, да, на Венецианската комисия. Тя затова утре и в друг ден идва. Ние също ще се срещнем с нея, с колегата Емил Димитров, ревизор. Специално ще имаме среща с Венецианската комисия. Ще чуем и тяхното становище. Много, много важно наистина в този случай да чуем един външен поглед върху този механизъм, защото нашите вътрешни, нали, вътрешни мнения не винаги са толкова обективни, колкото погледа отвън. Да, благодарим. Аз ви благодаря, господин Митев, Християн Митев, заместник-председател на Правната комисия на Народното събрание и народен представител от Националния фронт за спасение на България, Коалиция Обединени патриоти. Беше мой гост. Благодаря и искрено ви желая успех, защото една голяма част от усещането на хората, че няма справедливост, липса на справедливост за държавата, се дължи и на проблеми в съдебната власт. Една голяма част. Не всичко, но голяма част. Абсолютно, абсолютно сте прав. И затова аз винаги казвам, че самата съдебна власт трябва да се реформира, за да може да бъде повишено доверието в нея. Има много, много честни, много съвестни, добри професионалисти в съдебната система и те не трябва да допускат, образно казано, черните овце в системата да оформят мнението на хората за нея. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Да, спрете да звънете, предаването свърши. Да звъните, предаването свърши, но останете на скат, защото следва предаването Паралакс.